Богомилството като християнско окултно учение. Едно. Най-видният Богомил е бил Боян Магът. Той е основател на учението. Поп Богомил е бил проповедник и разпространител на учението. Две. Богомилите бяха едно време в България за повдигането на българския народ, но понеже българите не бяха готови, не приеха богомилството и затова паднаха под робство. Богомилите отидоха горе и сега, като се освободи България, пак дойдоха. Те са сегашните ученици на Бялото братство. Три. Учениците на Бялото братство са били в Египет, Асирия, Вавилон, Персия, Индия, Палестина, Гърция, Рим и пр. Те са били там в различни свои прераждания. Във времето на Христа са минали в Палестина, оттам в Гърция, Рим, Англия, Германия и сега постепенно преминават в славянството. 4. Богомилите не са успели в България поради гоненията на реакционните кръгове, но те са дали мощен тласък на европейската култура. 5. Чешките братя в Чехия, факерите в Англия, илюминатите в Германия и розенкройцерите са произлезли в Селт. Богомилите. Реформацията също се изрази в богомилски дух. 6. Богомилите не са били мирен елемент. От България те отишли във Франция, Англия и много други страни. След откриването на Америка те са отишли и там. Богомилите са били много смели хора. Време е вече да излезем да говорим по-открито за богомилите. 7. Златният век на България е почнал, когато Бялото братство е започнало да работи в тази страна. Богомилството едно време от България се разпространи на запад. И сега това движение от България ще се пренесе в другите славянски народи и навсякъде. Богомилите сега идват отново. Животът минава в друга фаза. Учителя Петър Дънов. 7. Предговор. До сега има натрупана огромна литература върху богомилството както от български, така и от чужди автори. Но различните автори разглеждат богомилството всеки от свое лично гледище, според своето разбиране, като изхожда от това, което враговете на богомилството са казали за него. Едни го разглеждат като социално учение, други го разглеждат като някаква религиозна секта, произхождаща от изток, рядко ня. Кои го разглеждат като етично-религиозно учение, но почти никой досега не го е разглеждал като окултно учение, каквото то е било в действителност. Различните автори дават различни причини за пораждането и развитието на богомилството. Автори са социална тенденция казват, че то, като социално учение, е израз на протеста на широките народни маси срещу социалната несправедливост и икономическото робство. Други изказват мнение, че то е религиозна секта, недоволна от съществуващата църква и иска реформа на църквата и религията. Едни от авторите намират, че богомилството е раздвижило умовете на средновековния свят и е внесло нови идеи, които са послужили за основа на възраждането и реформацията, а други го изкарват като учение, което е разлагало както религията, така и обществения живот на народа, като е подбуждало масите към бунт и недоволство. От положението в църквата и от социално-икономическото положение. Теофан и патриарх Никифор са оставили за богомилството документи, които осъкътяват историческата истина, казва руският историк професор Василевски. Страстният и увличащ се Теофан, казва Василевски, обезобразява безмилостно лицата и събитията, за които говори. И Никифор, който съблюдава по меки тонове в своите описания и съждения, и той често извръщава фактите, без да съчинява басни, с каквито добродетели се отличава Теофан. Иван Клинчаров казва, освен едни легенди, предавани от уста на уста между народа, в които богомилският елемент е избледнял под влиянието на времето и събитията, за богомилското движение в България историческите документи са малко и съвсем ненадежни. Почти цялата литература на богомилството е унищожена заедно с изтреблението на богомилското движение. И ние трябва да ползваме това, което са оставили. 9. Техните заклети врагове. Но на тези документи липсва обективност, те излизат вън от рамките на честната и обективна истина и са пълни с клевети и глупави измислици, за да обезобразят своите противници, като са злоупотребявали с наивността на простия народ. С такива качества се отличават литературните документи, по които досега се възстановяваше учението на богомилите и неговите носители. Такива са съчиненията на презвитер Кузма, Теофилакт Охридски и Търновски, синодикът на цар Борила и някои от византийските писатели като Евтимий Зигарин, Евтимий от Акмония, Герман, Теофан, патриарх Никифор и други. Моята задача ще бъде да представя богомилството в чистия. Мой реален вид, като го очистя от всички неща, с които времето го е затрупало и да подчертая творческата линия, която то игра в българския и в общочовешкия живот. Също така ще се спра на неговите по-главни представители, както от първата епоха, тъй от основаването му, така и от по-късната епоха, имена, които са забравени, и да посоча положителното влияние, което те са оказали на цялата средновековна култура не само в България, която заедно с тях уби и себе си, но и за цяла Европа. Ударът, който беше нанесен на богомилството, унищожи всички документи, по които може да се възстанови неговия живот.
На първо място тези документи са се отнасяли до основателя на богомилството в България, Боян Мага и неговите първи ученици, поп Богомил, Никита Странник, Симеон Антипа и други, които загиват жестоко още при първото гонение, предприето от Георги Сеушувал, който е бил истинският цар на България през времето на цар Петър и при неговия син Борис II. Затова изследването, като няма обективни исторически документи, се отнасят до непосредствените спомени на народа за едно или друго събитие, до легендите и устните предания, в основата на които лежат исторически факти и от тях вади своето заключение, очаквайки тяхното потвърждение от бъдещето. Най-после изследването пристъпва към хипотезата. Без тези стъпки нужното изследване е правило много истини да останат неизвестни. Ван Генет в своята книга „Образуване на легендите“ казва: „Никога легендата не стои на едно място, тя снове от уста на уста, от глава на глава и с нея си служи целият народ, но и никога литературната история не е могла да мине.“ 10. Без фолклора. Животът на всички исторически личности от по-старо и от по-ново време е преплетен с елемента на легендите, които в много случаи се вземат за биографична основа. Такъв е случаят и с основателя на богомилството, Боян Мага, за когото има много легенди в нашия фолклор и никакви исторически сведения, освен фактът, че е съществувал и че е учил в Византия. Разбира се, когато науката или историята си служат с легендите, с фолклорните материали, това не ще каже, че тя трябва да вземе от тях материалите безразборно. Само критичното отнасяне към легендите може да ползва научното изследване. Ако във всички тези предания има нещо достойно за нашето внимание, то е именно в това, в което е отразена живата действителност, казва А. Добролюбов, руски критик в средата на 19 век. Така трябва да пристъпваме и при изследването на богомилството, като в легендите за него ние потърсим живата действителност. Христо Върбов казва: „Нещастие е, че ние нямаме чисто богомилски паметници, от които можем да черпим точни све дения за учението и живота на богомилите, които предавали тайно учението си един други му, поради голямото гонение срещу тях. Когато попаднало някое богомилско съчинение в ръцете на правоверните, то или изгубвало своето първоначално съдържание, или било предавано на унищожение. Единственият извор, от който можем да черпим сведения за богомилството доскоро, се считаше съчинението на Зигарин „Паноплия догматика“. Учените обаче подлагат на голяма критика сведенията на Зигарин и казват, че той приписва на богомилството баснословни мнения и учения. Български извор, който ни запознават с учението на богомилите, е беседата на презвитер Кузма. При все, че гледа с презрение на тях, все пак тук там той проронва мисли и съждения, които рисуват богомилството в по-благоприятна светлина. Други сведения са синодикът на цар Борила, житието на преподобния Теодоси и тайната книга на Богоми. Лите, занесена на западните богомили от българския епископ Назарий, а също така и разните апокрифи. Чужди писатели, които са писали съчинения по богомилството, са Одер, Волф, Шмидт, Рачки, Лавров, Венгеров и други. Всички тези автори изказват най-противоречиви мнения за богомилството. 11. В по-ново време се явяват някои автори, които разглеждат богомилството като окултно учение. На първо място такъв е Морис Емагър, който, изследвайки албигойците, се натъква на историята на Християн Розенкройц, който бил възпитан от богомилите. Също така е, Аро и Босюе са писали върху Бого милството като окултно учение. Босюе казва: „От съвестната работа на Аро, комедията на Данте, преведена по буква и коментирана по дух, е ключът на символичния език на ордена верните на любовта“, се вижда, че Данте имал тясна връзка с гностическото братство на албигойците. От това учение той черпи омразата към папите и Римската черква, както и окултните теории, които намираме във всеки ред от епопеята му. Според Аро, адът представя обикновения свят, чистилището, изпитанията при посвещението, а небето е обиталище на съвършените, при които се намират в най-висша степен мъдростта и любовта. Според Аро в горепосочената му книга, факерите имали през 12 век знаци за разпознаване, думи за преминаване, пароли и една астрологична доктрина. Те са правили своите посвещения в деня на пролетното равноденствие. При посвещението те са употребявали три вида светлини – бяла, червена и зелена наклонена черта, българското знаме наклонена черта. Научната им система е била основана на доктрината на съотношенията или аналогията. Това показва, че те са били запознати с херметичната мъдрост и се я взели като основа на своето учение. Така според тяхната доктрина имаме следните съответствия: на Луната отговаря граматиката, на Меркурий – диалектиката, на Венера – му зиката, на Марс – риториката, на Юпитер – геометрията, на Сатурн – астрономията и астрологията, на Слънцето – просветеният разум или аритметиката. И Данте отбелязва, че през небето чува науката, а чрез небесата наклонена черта – сферите наклонена черта – науките, те е седемте свободни изкуства, за които споменах по-горе, но разбрано в по-дълбок, мистичен смисъл, отколкото обикновено се разбира. Според Данте, осмото небе от рая, небето на неподвижните звезди, е небето на розенкройцерите, съвършените там са облечени в бели дрехи.
В 24 и 25 песен се намира тройната целувка на Прин. Са на розенкройцерите, колба за дестилиране, бели туники, също както при тези на старците от Апокалипсиса, восък за запечатване, символ на дискретност, пазене на тайни. Трите божествени добродетели на масоните, които символизират. 12. Цветето на розенкройцерите, присвоено и от Римската църква като цвете на майката на Спасителя, а също и от тези от Тулуза наклонена черта, албигойците наклонена черта като емблема на верните в любовта. Тези символи бяха вече употребявани от предшествениците. На катарите през 10 и 11 век, тъй от богомилите. Тези две големи училища за посвещение, ортодоксалното и еретическото, които воюваха помежду си с убийства и клюки, трябваше да се разберат помежду си, без да знаят вода. Чити им и да си разменят теории и учения. Обикновено не се знае, доколко светът и черквата са били учени от окултните течения. Ако трябва да вярваме на Аро, който в своята книга дава много доказателства, че катаризмът е проникнал много по-рано между духовенството в средните векове. Алберт Велики и неговият ученик Свети Тома Аквински, Света Клара и Тверският орден, всички те са били гности. Ци и следователно катари наклонена черта, богомили наклонена черта. Според Босио е божествената комедия на Данте е едно обявяване на война на папството чрез смелото откриване на мистериите. Епохата на Данте е звезда и гностическа. Това е едно смело приложение на много от фигурите на кабалата към християнските догми и което е отричане на всичко, което съществува в догмите. Пътуването му в другите светове става както при въвеждането в мистериите на Елевзин и другаде. Вергилий го води и го пази в кръговете на Ада. Небето му се състои от серия кабалистически кръгове. Разделени в един кръст като пентакъла на Езекиил. В центъра. На кръста има една роза и виждаме да се явява за пръв път изложен публично и почти категорично обяснен символа на розенкройцерите. Отгоре приведените мисли ясно се вижда, че целият околотномистичен живот на Западна Европа се развива под импулса, даден от богомирите, наследници на които се явяват розенкройцерите, както това се доказва от изследванията на Морис Емагр, за който ще кажа повече по-нататък. Учителя казва даже, че квакерите в Англия и Америка, и доминатите в Германия. И чешките братя, в Чехия имат произхода си от богомилството. Тази мисъл също потвърждава идеята, че богомилството е окултно учение. Както казах, към 1930 година във Франция излизат няколко нови книги върху богомилството. Между тях са и следните, писанията на манихиите наклонена черта, два тома наклонена черта и интелектуал, звезда в оригинала не се чете. 13. На та еволюция на Свети Августин от Проспер Алфарик, но особено важна е книгата на Морис Емагр Магьосници и Позветени. В своя предговор Морис Емагр с трогателни думи излага подбудителните причини, които са го накарали да напише тази книга. Той констатира голямата неправда, която била извършена спрямо албигойците, която и до днес не е поправена, и тя пълни сърцето му с мъка. Той казва, скромни хора, които живели през 13 век в Южна Франция и които имали за практическо правило бедността и за идеал любовта към своите ближни, били убивани до последния, и тържествуващата клевета заличила имената им и даже спомена за тях. И тази клевета била толкова активна и ловка, че потомците на тези хора са в пълно невежество за благородната история на своите бащи. И когато искат да я изучат, предлагат им я по такъв начин, че те се червят от едно тъй славно минало. И Морис Емагр пише. Тази книга, за да може с нея да хвърли един лъч светлина върху живота на тези, които са умирали за един висок идеал. Морис Емагр, опирайки се на най-новите изследвания върху богомилството, го представя в съвсем нов вид. Ето какво казва той по този въпрос. Почти всички автори, които са изучавали албигойството, са твърдели с голяма авторитетност, което говори за тяхното невежество, че албигойците са били или манихейска, или католическа ерес, каквито християнската религия даде много, но те са се лъгали. Горните нови книги съдържат нови документи, нови данни за същността и значението на богомилството и албигойството. От тях ясно се вижда, че богомилите са притежавали висшето знание на божествената наука, че те са били едно окултно братство. Богомилското движение е било основано и ръководено от посветени. Богомилите са знаели както всички окултни истини, така и учението за прераждането. Ето какво пише Морис Емагр. В горе споменатия си труд по този въпрос, според албигойците. Възвръщането на човечеството към божественото се извършва. Чрез последователни прераждания, при което нашите мисли, чувства и дела в един живот определят бързината на развитието ни. Колкото те са от по-ниш характер, толкова повече човек се забавя в своето развитие. Чрез самоотричане, чрез любовта. Чрез закона на служенето човек се освобождава от колелото на преражданията и влиза в живота на свободата. 14. И немският историк Дюрингер и други потвърждават, че богомилите са знаели и проповядвали за преражданието като закон на човешката еволюция. Също така вярването на народа, че богомилите могли да влияят на ветровете и на промените на времето, показва, че те са им приписвали притежанието на свръхестествени сили, които се добиват по пътя на околното знание.
После се знае, че самите богомили казвали, че в тяхното общество е запазена способността да правят тъй наречените чудеса, което е обещано от Христа на правоверните християни. Това е пак едно загатване за онова висше знание, което те притежавали. Лютпранд, пратеник на императора Отон II, изпратен от последния в Цариград, казва, че най-малкият син на цар Симеон, Боян, минавал между народа за маг, вълшебник. Тук под думата вълшебник се разбира лице, владеещо по-дълбоките сили и закони. Защо Боян не бил наричан маг? Народът, който не е запознат, с този израз искал само да загатне на свой език, че Боян мага притежавал свръхчовешко знание и мощ. Малцина историци са се спирали на това, защо Боян носи това име. После трябва да се обърне внимание, че той е живял точно по времето на основаването на богомилското движение. Според новите изследвания, основател и ръководител на богомилското движение е бил Боян мага, а поп Богомил и другите са били разпространители и проповедници на богомилството. В литературата някои писатели са доловили окултния характер на богомилството и са изразили това схващане в своите творби. Такъв е, например, Петър Петков, който в своята повест Петър Особовецът, издадена в 1937 година, прокарва тази идея за богомилството. Не е важно как тези автори са развили своето схващане, колкото идеята, че богомилството е окултно движение. У нас от началото на века до днес се е писало много върху богомилството. Като се почне от Иречек и Дринов и се стигне в ново време до професор Йордан Иванов и професор Димитър Ангелов. Но във всички тези писания богомилството е било разгледано било като религиозна секта, било като социално движение, било даже като политическо движение. Като при чини за неговото появяване са посочени или социално-икономическите условия, или отпадането на религиозното съзнание и разочарованието на народа от обективната действителност. 15. И оттам отдаването му на религиозно-мистични идеи. Всичко. Това показва, че се говори за нещо, което не се познава и не се разбира. Професор Йордан Иванов е написал още в 1925. Книга под заглавие «Богомилски книги и легенди», в които разглежда богомилството като прогресивно движение, допринесло много за събуждането на мисълта и духа на българския и европейския човек, но все пак не е можал да разбере неговите дълбоки идеи. Професор Димитър Ангелов наскоро напи с книгата си «Богомилството в България», където обстойно разглежда богомилството, но той също гледа на него като плод на социално-икономическите условия и като протест против извратяването на християнската религия. Нашият приятел Георги Драганов е написал наскоро книгата «Стари и нови богомили», която е още в ръкопис, където се поставя богомилското учение с учението на учителя Петър Дънов. Но и той не се е задълбочил в окултните идеи нито на богомилството, нито на учението на учителя, а ги разглежда повече като духовно-нравствено учение и тяхното отношение към живота. Също така в последните години излезе в ръкопис книгата под заглавие «Богомилство и богомили» от епископ Симеон, псевдоним на професор Николай Райнов. Тази книга също е в ръкопис, но е пусната в обращение. В нея авторът разглежда богомилството от съвсем ново гледище, мога да го нарека окултно, но с особен оттенък. Той твърди, че основател на богомилството е Боян мага, както казва и учителя, и разглежда доста подробно неговия живот и дейност, а поп Богомил и другите са само разпространители на идеите на Боян. В по нататъчното изложение ще се спра на някои идеи, изнесени в тази книга. Най-напред ще изнеса това, което той говори за Боян, неговия живот и основаването на обществото и раз разпространение на идеите. Книгата е разделена на две части. В първата част се разглежда историческото развитие на богомилството, а във втората част се разглежда доктрината на богомилството. Епископ Симеон започва книгата си последния начин. Един век след епохата, наречена Златен век на нашата култура, българското съзнание празнуваше истинското време на триумф. Пирът на литературата бе свършен, доспехите на беранните победи, забравени, когато българската буква и родното слово учеха на светлина славянското огнище. И тогава през хилавата епоха на слабия цар Петър бе дошъл редът на 16. Страшното, българската реч трябваше да възвести на цял свят забравените тайни и магическото очарование на легендата навлизаше в царството на начертанията общи за целия свят. Родната мисъл трябваше да стане мисъл всеобща, историята почти не е запазила имената на ония, които дадоха искрата и издържаха последиците на пожара. Те не се знаят, освен от ония, които бдят над всеки подвиг и определят границите на всяка национална история. Скъдни данни, 2-3 дати и няколко съмнителни названия, ето що ни е запазила летописта на човешкото перо. Но летописта на света пази много повече. И тъй, да отхвърлим неправедната реч на тогавашните скъдоумни съдници, ще оставим слабата книга, която повествува с треперлив глас за неизвестни лица и събития и да чуем онези, които са се движили тогава като духовни войни и които знаят тези неща. 17. Въведение.
Както опитният учен по една кост от някое предпотопно животно може да възстанови целия организъм на животното, като знае, че има връзка и съотношение между всички части на организма, така и онзи, който познава закона на съотношението, по един израз, по една дума, останали от едно изчезнало учение, може да го възстанови изцяло. Защото и всяко учение е един жив организъм, между частите на което има връзка и съотношение. Затова ще се опитам по няколко фрази, които са ни предадени за богомилството от техните противници, да възстановя тяхното учение в неговия истински вид като едно околномистично учение, пратено от Бялото братство да повдигне българския народ и да даде тласък за развитие на европейската култура. До сега богомилството е разглеждано на основание на изложението на неговите противници, които без никакво съмнение са го дали в изопачена и карикатурна форма. И по това изопачено изложение различните автори, които са писали за него, според своите собствени разбирания, са ни представили богомилството в различна светлина. Едни го разглеждат като социално учение, други като етично учение, трети като някаква религиозна секта, други като видоизменено манихейство и павликянство и прочее. Но това според мен не е богомилско. То учение, а един хамък, те е скърпено от различни представи на различни хора с различни идеи и разбирания и за това къс. Вам, че това, което ни представят, е един хамък, изкуствено построение, създадено от различни остатъци, от различни дребни учения. В един американски университет студентите, като искали да изпитат своя професор, направили един изкуствен бръмбар, като взели части от различни бръмбари и насекоми и го представили на професора, като казали, че намерили някакъв рядък екземпляр, да им каже какъв е този бръмбар. Като го разгледал внимателно, видял, че това е изкуствена работа, правена от студентите, които са взели части от различни насекоми, и казал, момчета, това е хамък, това е ваша работа, а не на природата. Затова и аз казвам, че това, което ни се представя като богомилско учение, е съставено от различни представи и хипотези на различни автори, които са изхождали от изложенията. 19. На враговете на богомилството и са ги съчетали по изкуствен начин, като са съставили едно измислено учение, на което турили името богомилство. Затова казвам, че тези изложения не са богомилското учение, а един хамък, някаква изкуствена компилация от различни учения, на които е турено името богомилство. Аз ще разгледам богомилството в светлината на окултната наука, светлината на учителя, който е изказал някои мисли, които ще взема като основа, за да разгледам богомилството като окултно-езотерично учение. Защото това, което учителя е казал, са основни положения, които не подлежат на съмнение. В една от тези мисли учителя казва, че основател на богомилството е Боян Мага, най-малкият син на цар Симеон, а поп Богомил е бил разпространител на учението. А в друга мисъл казва, Боян и Богомил бяха двама архангели, пратени от Бялото братство да подигнат българския народ. От друга страна професор Николай Райнов, който след учителя е най-компетентният познавач на богомилството, казва, че се е добрал до някакви оригинални богомилски ръкописи от 7-8 страници, на основание на които той ни представя оригиналното учение на богомилите. Той казва също, че един от учениците на Боян, Симеон Антипа, е написал история на богомилското движение, която е била публикувана през 1564 година на латински. От друга страна аз, на основание на изказванията на ред аветори за богомилството, доказвам, че богомилството е окултно учение и като таковато има в основата си окултната наука, която е предавана през всичките векове на човешкото развитие под различни форми. Понеже всичко писано до сега за богомилството е хипотези и предположения, бих казал басни, и аз в следващото изложе. Ние, като изхождам от данните на окултната наука, предлагам една хипотеза, една басня, не по-малко основателна от другите, с която ще се опитам да възстановя истинското богомилско учение, както са го учили първите богомили. Най-напред ще се спра на произхода на богомилството и на неговия основател Боян Мага. След това ще кажа няколко думи за Бялото братство, от което произхожда богомилството. След това ще посоча на основанията, които показват, че богомилството е окултно учение. После ще изложа богомилството като християнско учение и произхождащата от това космогония. След това ще разгледам как богомилството е предадено в 20. Разните апокрифни легенди. След това ще кажа няколко думи за окултната школа на богомилите и за техните нравствени възгледи. И най-после ще кажа няколко думи за социалните възгледи на богомилите, след което ще предам изказването на различни автори за богомилството и след това разпространението на богомилството и неговия идеал. Така че ще разгледам най-напред богомилството като окултно учение и на второ място като обществено движение. Според автора на книгата Богомилство и богомили, епископ Симеон, богомилството е едно от най-трудните за представяне западно окултно учение. В книгата Теорията от Симеон Антипа, която е с специален характер и е написана за учениците на школата, които са запознати с цялото учение и са имали нужда само от светлина по магическата доктрина на богомилството, се излага само тази доктрина на богомилството.
Той казва, сега, когато аз по необходимост съм първият, който излагам системно учението в неговата съкровена страна, трябва да го изложа, като вземам за нишка кратките 7-8 страници, дето един е нахвърлил учението, а за всички подробности било до книгите, пазени в Малта, било най-често до летописите на света. Богомилството е преди всичко едно езотерично учение. Като таковато знае, че свещените писания имат троен смисъл и затова зад външната история и моралните учения, те са търсили дълбокия вътрешен, мистичен смисъл на това, което се говори. В тази светлина те са разглеждали както Стария, така и Новия Завет. Те не отричат Стария Завет, както твърдят техните противници и някои изследователи на богомилството, но го разбират в неговия вътрешен смисъл, като върху битие. То не Мойсея изграждат величествена космогония. В езотеричната доктрина на богомилството влизат както астрологията, алхимията, магията, тъй също и свещената херметична наука на Тарото и Кабалата, които те предават в Ет легенди, като вземат за повод това, което е писал Мойсей. Своето битие. Богомилите са носители на западната езотерична традиция, която води началото си от Хермес в Древния Египет и, още подалеч, от храма на Слънцето в Атлантида, където главен ръководител е бил този, когато познаваме като Мелхиседек. Хермес е бил негов ученик. И като носители на тази традиция, те имат в основата на учението си принципите на тази традиция, кои? 21. То са дадени от Хермес, така наречените 7 херметически принципа, които са основата на западната езотерична традиция. Понататък ще се спра накратко върху тези принципи. Характерно за западната езотерична традиция е това, че всяко движение и школа, които се явяват на историческата сцена, не водят исторически началото си от предшестващите го школи, но идват направо от духовния свят, където е центърът на братството, като общото на миналото и настоящето е в учението. Защото западната езотерична традиция е жива и е носителка на вечно живото учение, което от Божествения дух. И се предава чрез различни посветени. Според окултната наука в областта на Дамаск, Сирия има един окултен център в етерния свят, който ръководи западната традиция. Затова там апостол Павел получи своето посвещение и откровение от Христа. Там по-късно Християн Розенкройц получава своето посвещение и откровение. Там, по всяка вероятност, и Боян, основател на богомилството, е получил своето посвещение и откровение, като се знае исторически, че той е бил във връзка с двама непознати сирийци, които идвали при него чак до Преслав. Затова в богомилството ние трябва да търсим ученията на западната езотерична традиция или предания, които са облечени от самия Боян във формата на легенди, за да бъдат заболени и в такава форма да бъдат достъпни за широките народни маси. Богомилският езотеризъм прави синтез на древната херметична доктрина с християнските мистерии. Богомилството не е някаква секта, а определен нов начин на мислене и действане. Богомилите са изразители на отноше. Нието на космичната мисъл към човечеството в епохата, в която са работили. И затова техните идеи са вечни и безсмъртни и раздвижиха умовете на средновековния европейски човек, като породиха Ренесанса и Възраждането. Те са онази светкавица, която разкъсала облаците на средновековния мрак и на правила възможно лъчите на духовното слънце да проникнат свободно и да огреят човешкия ум, за да почне да мисли. Ами. Мисълта е светлина, която разкрива пред човешкия дух широките хоризонти на природата и живота. По такъв начин богомилите дадоха първия подтик за развитие на човешкия ум и оттам и за развитие на обективната наука, като дадоха също и една величествена философия за живота, която дава методи за реализиране на Царството Божие на земята. За това царство се бориха и умираха богомилите. 22. Но техните жертви не отидоха на празно. От техните клади изгря свободата и светлината, която озари Европа. Тази свобода беше високият идеал, който и до днес стимулира будните умо. Вей души! Богомилството има космичен, а не земен происход. Това се потвърждава от мисълта на учителя, където казва, че Боян и Богомил са двама архангели, изпратени в България, за да подигнат българския народ. Защото архангелите са космични същества, които работят в безграничния космос и ръководят развитието на отделните народи. Те са духове ръководители на народите. И затова идеите на богомилите имат космичен происход и са вечни и безсмъртни. На това се дължи онзи устрем и въодушевление, с който богомилите отиваха на кладите и понасяха и най-жестоките мъчения, каквито адът може да измисли. Но както казах, със своето мощно слово те разтърсиха средновековна Европа и откриха пътя за свободната човешка мисъл, която се устреми към изследване на природата и живота. Защото една от задачите, които бяха дадени на богомилството от духовното ръководство на човечеството, беше и тази, да пробуди човешкия ум и да създаде условия за не. Неговото развитие. А умът се развива, като се храни със светлина. Със светли и възвишени мисли. И тази светлина, тези светли и възвишени мисли донесоха богомилите от космоса на Земята, за да повдигнат човешкия ум, да събудят човешката мисъл и да дадат методи за приложение на божественото учение, което Христос донесе на човечеството. Те имаха за задача да дадат
Методи за приложение на това учение както в индивидуалния живот на отделния човек, така и в социалния живот на един народ и на цялото човечество. Те имаха за мисия, като събудят човешкия ум, да свържат хората с духовните същества на космоса и по такъв начин да дадат едно възходящо направление на човешкото развитие. Като ученици на Бялото братство, богомирите имаха на разположение методи, с които да развият скритите сили на човешката душа, да я пробудят от дълбокия сън, в който беше изпаднала вследствие на връзката си с тъмните същества, които един вид бяха я хипнотизирали. Това е задача от космичен мащаб и богомирите направиха много за нейното реализиране. Те посяха семената, които днес, в нашата епоха, дават своите плодове.